Естествено, че в началото всичко беше малко или много учене в движение, обаче се получаваше добре. И на какво има на картинката? Каштани. Кестени. Аха. На кестеновото дърво растат ето тези. Децата порастваха. Между другото, миналата година изпратихме абитуриентка, която вече е студентка в Ротердам, а беше преди 12 години ученичка, една от първите ми ученички тук. Т.е. пазим контакта. И това всъщност е един много добър знак, че нещата ни се получават. Сега ще дам на всяко дете по един кестен и ще се опитаме да го опишем. Мек ли е, твърд ли е? Защото не става въпрос само да изучаване на граматика или разширяване на речниковия запас, което със сигурност е много важна тема, а за създаване на една общност. Главни цели на дружеството са подпомагане на немско-българския културен обмен, както и задълбочаване на немско-българските отношения. В сферата на образованието ние имаме школа по български език, школа по народни танци за деца и възрастни, както и ансамбъл. Нашата цел е да популяризираме фолклора извън пределите на България, в чужбина и с много дух, емоция и желание направихме това нещо заедно с дружеството. Днес е петък и по принцип се събираме петъците за танцуване, за разпускане и разбира се, не само разпускането, като заедно с него равномерно върви и подготовката за концерта. Организираме събития по случай 3 март, 24 май, началото и края на школата по български език на учебната година и вече наистина наложило се като традиция коледното тържество, като в последните няколко години започнахме поради голямата посещаемост да правим всъщност две, едно за деца и едно за възрастни и с все повече нарастващата българска диаспора в региона ще продължаваме да правим все по-голями събития. Наскоро, например, си партнирахме с едно дружество от Италия, организирахме детски куклен театър в град Дюсселдорф и децата наистина много се зарадваха, че имаха тази възможност. Наистина, където и да си по света, много е хубаво да видиш български езичица, български лица. Много ме радва това, че видях невероятно много деца, които струва ми се, че дори не са и в първи клас, което е едно огромно бъдеще за неделното училище в Дюсселдорф. В момента работим по изграждането на един нов облик на нашето дружество, което бихме желали да е доста широко спектърно, което да е обвързано и социално, и културно, всичко това, което е нужно на българите в чужбина. Ние сме отворени за страшно много идеи и много бихме искали да реализираме много различни идеи, защото идеи ни липсват. Това, което липсва, е хора, които да реализират тези идеи. Щастието идва от удовлетворението. Да виждам как децата са будни, мислят и за мен е важно да им създам и този канал към тяхната идентичност, да могат чрез българския да осъзнават за момента или може би по-късно, след години, когато станат и по-големи вече хора, че има и тази част в тяхната идентичност – българин. Смятам, че е много важно да запазим една частичка от българското в себе си и това да бъде предадено. Смятам, че поне това сме длъжни да дадем на своите деца и това е моята всъщност най-голяма мотивация да участвам в това дружество. Има смисъл да се събираме, да учим, да мислим, да чувстваме и на български език. Благодаря много. Това беше супер завършен.